И здравейте хора! Днес ще играем, както можете отново да видите, на FC Mobile, но този път отбора ми е просто брутален, хора. Вижте, само просто не знам, обаче този отбор според мен е много макети. Имаме вече Сти Стоичков, ако не знаете, даже вече, както можете да видите, нали, като цяло, имам вече и Стоичков, 105 Бербатов, който е за сега най-силният ми играч, Ембелмо, който ми е 100 оверал за нападател. Един от другите нападатели е Кака, 103 Кам, което е доста добро. Санта Мария, Харалдсън, Тапсоба и Маркуис е 101, но защитник, и както можете да видите, Скорупски ми е вратар от Полша, голкипър, 100 оверал. Като цялото отбор ма кефи брутално. Както можете, имам 3000 джема, но за този път ще купя тази офертичка чак на края на видеото. Но като цяло не знам изобщо дали да си ги харча, нали, да си вземам нещо, но като цяло аз искам да си взема от тия новите Thunderstruck-овете, но ще видим за по-нататък, тук за 200 и не, аз па за 250, в смисъл за 200 FC, тия деца, в смисъл тия FC поинтовете, 200 FC points и 2500 тема, но няма да си даваме сега парите, а направо да преминаваме към Thunderstruck. Както можете да видите, имам 200, ето, и както можете да видите, от тук ще се вземе, кое ще се вземем, ето това ще се вземем, хора, от 95 до 103. Като цяло 95-ички въобще не ми трябват, така че ако ми се падне 96 или 97, дето не е трейдабъл, наистина много ще ме е гадно, но все пак ще го отворим и да се надяваме, че е нещо повечко. От тук имаме, това повече се струва, 98 до 103. Добре, направо да преминаваме. Направо тук цъкаме, тук сам да видим наградките, 200, добре, и тук вече подарък 250, хора. Ние направо можем един матч да изиграем, кое ще изберем, естествено че изберем по лесния начин, само с една игра, така че да видим какво ще направим. Играх в училище, но малко загубих, но хора, буквално влизам току-що в играта и ми дава 103 кака, човек. Направо супер, 103, нямам вече по-малко от 100, вижте, нямам, мисъл само един ми е по-малко от 100, където ще го махам за един друг, така че започваме направо, kick-off the ball, кикваме топката и Бербатов влиза, тук, охо. Добре, направо му ga паскаме на каката. Паскаме ga на пича, обаче той пак няма да успее. 2-0 сме, за което е хубаво. И да се надяваме, че издържи, защото тук обаче малко са такова. Тук малко се излагам, обаче все пак успяхме. Паскам, не успях, хора, не успях, но дано пак победя. Добре, хоп, няма да стане. И вкарват ни Сергей Данджа, не му прочетох името, но карай както се та. Кикваме, паскаме отново на Бербатов. Така минаваме, така, добре, така, оп. Не, този път не. Този път, ужас. Добре, трябва да съм концентриран в играта, ама май няма да стане. Така си мисля.
Стана, бе. Уй, на кой паснах там. Мале, ужас. Малко се изложих, даже бая. О, браво на нашия, бе. Браво на нашето вратарче. Сега сам трябва да издържи 2 на 1, хора. Само трябва да си издържи това. Ще е много хубаво. Добре, супер. Троубол. Така. Пас. Добре, тия са добрички. О, браво! Браво на нашия. Супер. О, не. Така, пасваме на каката. Така, обаче пак не успяваме. За голяма жалост пак не успяваме, хора. Се оправим. Добре. Естествено, отново. Добре. Пак. Сега даваме. Трябва просто да се издържи така, хора. Ако не може да вкараме. О, можем. И... Не. Добре. Няма проблем. Важното е, че си останахме, нали? О. Добре. Че сте добри, бе. Не, бе. Добре. Добре. Давайте. Атакувайте го. Няма вкараш. Вратарчето ми на 100 оварал. Много по-слаб е от Яшин, но като цяло си е добър вратар. Не е от най-лошите, не е от най-добрите, нали? Бербатов! Не! Как има толкова добър дефенс? Мале, тия имат страшно добър дефенс, хора. Тия имаха страшно добър дефенс, но няма значение. Важното е, че бихме, хора. Бихме ги 2 на 1. Не знам как стана, ако ги нямах тия 2 гола. Сигурно да съм станал на палачинка. Добре. 50к. Супер. Добре. И ето. Взимаме. Супер. Добре сме. Нали? Сега обаче. Добре. Правим го, взимаме го и да видим какво ще стане. Дано стане нещо хубаво и 3-2-1. Не знам какво ще е и не знам изобщо дали ще е с Испания. Това пък въобще го нямам някакъв... Ето, казах ли, бе? Че се разочаровам. И аз не знам защо го купих пред 5 милиона човек. То още 50 ми остават, докато мога ги взема. Добре, хора. Падна ни са 99-ка. Това е добре. Но сега ще отворим като за последно, като накрая на клипа, защото буквално имам, нали, трябва да уча за утре и така. Вече като не сме ваканция, но ви обещавам, че и ваканцията ще има. Мале, колко хубави хора могат да са паднат тук. Мбапе, той обаче... Добре, неговата полза ga нямам, но даваме 3000. Тънда свръхдели бандал, добре. 1 от 2. 10 000 коинс. Махни ги тия двамата, защото бонус съм трейдавал. Моля се игра, дайте ми поне 105-ка, 104-ка или нещо хубаво ми дайте. Италия. КМ, добре, това го имам, обаче трябва да е нещо силно, чек. 100 единичка. 100 единичка, добре, ама искам да видя. Аз това го имам каката. Добре. И двамата съм трейдавал, обаче искам да му видя на то пичага детейлите. На кака детейлите. Тук defending, тук кака е много зле. Чайте сега ще го видим това пичага. Чайте само е тук да го махнем тук. Трябва пак си сложим каката.
Details. То сравнително е много по-добре. Вижте му дефендинга. Вижте, добре. Този може би се окаже по-добър от каката, дори да е 103. Дори да е 101, съжалявам. Този 101, какта беше колко? 103. Ами не е важно то овералите, в смисъл то по-нисчак оверал, обаче вижте, има само едно от, даже може да се каже, че е почти на доброто, даже ако имаше още плюс 2 дефендинг, може да се каже, че няма нито едно лошо. Като цяло този приятел го оставям за сега в отбора ми и като цяло хора, това е отбора. Падна ми са поне хубав играч от тия 3000, не ги дадох на празно. Пелегрини, добре, пичалет го взехме сега, Пелегрини някакъв, но 101. Важното е, че е много по-добре от какта. Няма да го смеям на кака. С кака го слагаме тук при резервите. И като цяло това отбора. Тук са ми резервите, ако не е стали, но като цяло много от хората ми казаха, че резервите ми свалят оверала и съм склонен да вярвам на това и мисля по-скоро да ги махам резервите, но като цяло за сега това е хора. Това е хора, важното е, че победихме играта. Надявам се просто това видео да ви е харесал. Ако искате още видеа, FIFA Mobile, Brawl Stars, Minecraft, не забравяйте просто да щукате лайк бутона и да се абонирате за канала, а от мен, чао, гоним 500 абоната.